Заповядайте. Един, който сам да не виж голи ръце. Полиция нова, няма други. Искам да кажа на всички, които са тук, и на всички, които ще владеят може, че ако се обединим, може много неща да направим за България и не само за България, а и за другите страни, ако напоследват, а не само да се плюем един друг и да си вадим кирилите ри, защото който е безгрешен, нека сдигне ръката и да каже аз съм безгрешен. В случая аз съм безгрешен, както вас, както всички останали. Ако ние се обединим и станем сериозно в годината, в която сме родени и се я пазим, а не само да рушим. Не говоря само за бежанци или за хора, които преминават в България и остават в тях. Говоря като общо цяло, че просто трябва човечеството малко да се промени към добро, защото само с злоба и завист не става. Трябва да бъдем малко по-дружелюбни и по-обединени и много повече хора да се намерят като хората, които помагат на България. Това е. Заповядайте, господин Балтаджиев. Казаха на протестите гърците, тихо да не събудиме българите, и май е верно. Време е да се събудиме. Както виждам, не сме малко. Първото въстание стана днеска и е време. Да живее България! Да живее България! Значи това, което се случи днеска тук, това е само първия. На Балкан изпратихме по ЕКОН ордена, тъй като не е в добро психическо и физическо здраве след ареста, защото го третират като престъпник. Ние го третираме като герой. Ние тук си имаме герои, те са живи. Левски няма да стане от гроба нито Ботев, обаче тия момчета са живи. Ние сме живи и докато ние сме живи има надежда. От тук нататък това нещо ще се превърне в традиция и всички, които заслужат да носят името българин, ще бъдат награждавани. Благодаря. Как бихте коментирали изказването на Български Хелзински комитет, че трябвало, видиш ли, хората, които оказвали съдействие за опазване на държавната граница на Република България, да бъдат наказвани за присвояване на длъжностен суверенитет? В интерес на истината, този комитет трябва първо да бъде забранен и всички негови представители да понесат своята отговорност и наказание, защото те работят против държавата, но не и за нея. Считате ли този комитет за противоконституционен? Този комитет мога да го нареча с две думи, че е пълна мафия, нищо повече. В Конституцията на Република България пише, че всеки гражданин на Република България
е длъжен да съдейства при опазването на териториалната цялост на страната, както и на нейната гранична неприкосновеност? Значи, аз съм заклел в това нещо, защото съм бил войник. И съм бил войник на 23 лева заплата, не на 1500 лева заплата, както са сега войниците, и не вършат абсолютно никаква работа и трябва цивилни граждани да им вършат тяхната работа. Така че Българския Хелзински комитет може да си гледа само работа, нищо друго. Ако от вас зависи, бихте ли номинирали Вълкан Хамбърлиев, граничния полицай, за орден Стара планина? Не от мен, ако зависи, ами лично президента трябва да го награди с това нещо, но явно нашия президент няма тъшаци.